Днес времето не е на моя страна, на всичкото отгоре и вали. Това видео беше толкова дълго очаквано от вас и много се радвам, че днес ще го покажа, защото много от вас искаха да видят точно това видео. Днес просто ще снимам това, което вие много искахте, а именно 3 идеи за коледни напитки. Надявам се този клип да ви хареса и нека да започваме. Първата напитка, която ще ви покажа, е мляко с какао с пръчици отгоре. Ще ви покажа и няколко начина за декорация. Ако искате, може да добавите и бита сметана отгоре, може да добавите всякакви украси. Просто може да си го украсите така, както вие искате, но днес ще ви покажа аз как ще си украся моята първа коледна напитка, първата ми идея за вас. Млякото ми с какао, което не пия често, но обичам много, така че мисля, че ще ви хареса. Не знам, но да започваме. Първото нещо, което ще ви трябва, разбира се, за първата коледна напитка е някаква чаша. В принцип няма значение каква, но аз избрах ето тази голямата, защото е доста подходяща за мляко с какао. Второто нещо е просто едно какао на прах. Млякото, което ще използваме, зависи изцяло от вашата чаша. Просто напълнете до там, докъдето ще пиете. И толкова колкото ще пиете. Някакви захарни пръчици, няма значение какви. Може да използвате всякакви окраски, такива каквито вие искате, каквито намерите. Аз предпочитам захарни пръчици. Сега ще налея от прясното мляко в чашата толкова количество, колкото аз ще пия. След като сме готови, сега ще сложа млякото в микровълновата да се стопли. Слагам го или за 30-40 секунди, или за една минута, просто зависи от това колко топло го искате. След като млякото е готово, единственото нещо, което трябва да направим, е да добавим или 2 или 3 стопени лъжици какао и след това захар на вкус. Пожете захар толкова, колкото на вас ви харесва. И след всичко това, накрая идва най-яката част, а именно захарните пръчици. Хора, това е брутално, не се базикам. Наистина е много вкусно. Втората напитка, която ще ви покажа, е топло мляко с бял шоколад и какао. Става уникална, много вкусна, така че наистина се надявам и на вас да ви хареса. И нека да преминаваме и да започваме да правим втората напитка за днес. За втората напитка дори не ви трябва мляко, ако искате може да си сложите, но аз ще ви покажа и този вариант. Просто ще си направим един топъл шоколад, който след малко ще декорираме. Точно така ми хареса най-много, хареса ми с мляко, но сега ще ви покажа и другия вариант, няма значение как ще го направите. Ще ви трябва топъл бял шоколад, който е на прах, за да го разтворим после в нашата напитка. След като сме готови с белия шоколад, го махам на страни, за да ви покажа това, което ще ви трябва. Ще поръся белия шоколад с какаото с помощта на ето това нещо. Инструмент. Би било яко, ако имате шаблон на някаква фигурка и поръсите отгоре, за да може да стане тази фигурка, но аз нямам такова нещо, затова сега ще поръсим с какао и с помощта на ето това нещо. Последната напитка отново
Много е много лесна, тя е топъл шоколад с канела, става също много вкусна и се надявам да ви хареса. Нека да започваме да правим и нея. За третата рецепта ще ни трябва отново топъл шоколад. Аз не снимах как го правих, защото нямаше смисъл. Аз първата рецепта ви показах. Знам, че ще се отчудите и че ще ви е странно, но това, което ще сложим вътре е малко канела, т.е. една-две щипки канела. В принцип не обичам канела, но когато я сложа или в някакви сладки, или по принцип в някаква напитка, много обичам и уверявам ви, това наистина е много вкусно. Сега отгоре слагаме и от захарните пръчици. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, може да го харесате и да се абонирате за канала ми. Цъкнете камбанката, защото напоследък YouTube решава да не изпраща известия до много от вас, когато кача ново видео, така че за да гледате видеята ми първи, да ги виждате първи, наценете камбанката и може да ме последвате в Instagram, има линк долу в описанието, така че може да проверите описанието за всичките ми социални мрежи, както и за Instagram, може да ме последвате там. Освен това, ако си направите някои от тези напитки, пратете ми снимка в Instagram или качете на стори и ме отбележете или качете като публикация и ме отбележете и ще кача вашата напитка или напитки, колкото направите на моето стори и ще ви тагна, така че може да направите някои от тези напитки, която искате и да ме отбележите там, където сте я качили или да ми я пратите, за да я кача на моето стори и да ви тагна. И се надявам този клип още веднъж да ви е харесал и ще се видим следващия път.